повечето случаи се предпочита да се направи една процедура. Тъй като, както ви казах, се цели пълното унищожаване на клетките в дадена определена област. И от към технологична причини, това е доста трудоемка и доста прецизна информация, която изисква изключителна прецизност и калибрация на машината и на всичко около нея. Става въпрос за диагностика, магнитния резонанс, скенера, при който е направен, трябва да е на много висока стъпка. Двата образа по правило се прави планирането не само с скенер, а с два образа, които се наслагват един върху друг. Поради тази причина се предпочита да се даде единична доза. Освен това, единичната доза, общо взето когато е достатъчно висока, е по-удобна за този вид лечение и този вид увреждания на клетките. Има случаи, когато се прави обаче в 3 процедури, когато се прави в 5 процедури. При всички положения се прави в рамките на една седмица. Но това са по-скоро изключения, отколкото правило. Тежко болни не могат да бъдат лекувани с тази методика по една проста причина и тя може да бъде разбрана от всекиго. Процедурата продължава някъде от порядъка на 30 минути до 60 минути. Средно 45 минути е процедурата. Един тежко болен, при това пациентът трябва да бъде в пълен покой. Не трябва да мърда изобщо. Дори с милиметри е възможно да се премести. Той не е под опойка? Или? Не е под опойка. Все пак това се работи с много високо енергийно лечение. Работи се в бункер, защитен лъчезащитен бункер. Екипа се намира на около 10 метра крива линия от пациента. В момента, в който той реагира по някакъв начин, времето, за което може да стигнем до него и при най-добро желание от порядъка, например, 5 до 10 секунди. Така че тежко болни, много тежко болни не могат да бъдат лекувани, просто защото не могат да издържат цялото това време. Прекъсването на процедурата за съответно помощ на болния, някакъв вид лека реанимация или нещо от този род, тотално нарушава схемата на лечение. Така че, за съжаление, това нещо не може да бъде прилагано при пациенти, които са в много тежко състояние. Има ли някакви странични ефекти? Възстановяването е много леко. По принцип се подбират случаи, в които, както ви казах, ако са в близост до области, които е опасно да се увредят, лечението вече се дава не в една доза в един ден, а се разпределя в 3 или 5 дни, за да може да се разпредели ефекта и да се намали натоварването като странични ефекти. Но по правило пациентите понасят много добре този вид терапия и по правило нямат тежки странични ефекти.